И така, здравейте потребители на YouTube. Без да искам, вместо да паузирам клипа, съм го спрял. И това е четвъртото клипче, в което ще продължа мината. Онова стана много малко, но пак мисля да го кача, защото все пак нали, правих разни неща там. Увеличих мината, кулата и затова ще го кача. Иначе плюс и да казах, трябва да се направя на лопата. И пак след шестия клип ще направя сигурно след половин час ще кача клип на Dead Island, как играя. Ще почна от начало геймпейджта, защото аз съм бая далече. А пак тук аз съм мисля, че трябва да има някъде мина. Дано да я пропуснем, защото сега още не искам да намирам разни такива. Искам поне да стигна до Bedrock и тогава вече. А пък сега да продължим с копаенето. Тук трябва да сложа торч. И надявам се скоро да стигнем Diamond, най-вече да намерим лава и да стигна да отида в Ара, за да въобще хубавото и че и ми трябва малко Diamond, за да си направя така, как се казваше, жило. Абе, за да си направя на български говоря, чародейска маса, там да си енчантвам работи, трябва да си енчантна няколко книжчици. Чакай малко. Да, така е. И сега този клип ще е как копая. Следващия клип сигурно е, че ще съм стигнал до това, до лава и ще съм направил портала скоро време, най-скоро време. Но ще ми трябва, да, аз имам едно флинче в честа. Дано не ми лаги клипа. Аз винаги ги преглеждам първо за лак. Първия и втория се извинявам за към края. Първия, втория и третия се извинявам, имаше малко лагване. Ама какво да се прави? Сега още изляза. Супер. Скоро време трябва да се направя айтемите железни. А пък като намеря диаманти не. Ох, как се успокоих. Явно намерихме лава. И това общо взето сега трябва да се направи някакво пътче. Ще трябва да взема стълбички. И трябва да сляза додолу, но ще ограждам, защото последния път паднах с 13 диаманчета в лава. А пък тогава не беше голяма загуба, защото
Бях много развит, но сега ще е. Чакай малко. Сега някак трябва да се изкача. Да, ето. Отивам за стълбичките. Да оставя желязото и всички ценни айтеми, както се прави. И ще паузирам сигурно да видя колко е станал дълъг клипа. Кое е 5 минути. Ще го спра. Сега се връщам. Да, и така върнах се. Мисля след малко да го спирам. Защото стана дълъг. Да се оставим кол. Между другото ще взема малко. И ще го сложа тук. Да печем желязо. И ще ми трябва 3 набързо да се направя една кирка. Ще ги изчакам да се изпекат. И тогава ще спра клипа. И ще почна другия. Ето. Achievement. Леко почва да лагва, както виждате. И това е от този клип. Благодаря, че гледахте. До следващия.